Здравейте, уважаеми зрители на моя канал! Ще играеме кариера с Nottingham Forest. Матч срещу Бърнсли имаме. Къде са Бърнсли в класирането? На 20-то място. Хайде и то ще го симулираме. Бърнсли, Nottingham Forest. Хайде, момчета! Нашите са с син екип. Възможност за другия отбор. Спасихме се. Хайде, Луис Грабан! Алекс Майтън! Гол! 1-0 за Nottingham Forest. Точно това искам. Браво на Алекс Майтън! Възможност 2-0! Подаване на Луис Грабан. Гол на Филип Цингернагел. 3-0! Луис Грабан отново. Отново ще го смерим и ще му дадем почивка, тъй като вече може би е изморен, но се справя отлично. Йереми Пино също виждам, че е критично изморен. Към момента не се представя на нужното ниво. Има един гол, но очаквам повече от него. 1-6 са ударите за нашите. Ще пуснем Джо Уоли, тъй като рядко му даваме шанс. Луис Грабан все още не е изморен, но нека пуснем Мартин Минчев. Той вече е дигнал едно рейтинг, Мартин Минчев. Луис Грабан, нека си го пазиме за още по-сериозните матчове. 3-0 е резултата през първото полувреме. Филип Цингернагел, 4-0. Оценката на Филип Цингернагел към момента е 10. Нека влезем да доиграем последните 20 минути. Да видим Мартин Минчев. Мартин Минчев! Хайде, Марто! Вкарай първия си гол. Възможност сега за отбора на Бърнсли. Спасяване на нашия вратар. И край на тази среща. 4-0 за отбора на Nottingham Forest срещу Бърнсли. Категорична победа за нашите. 6-9 обаче удара. Допуснахме някой друг удар от страна на Бърнсли. Филип Цингернагел е уникален състезател. Ето го класирането. Ние сме на първо място с най-добра голова разлика. Сега имаме матч срещу отбора на Бирмингам. Бирмингам, Nottingham Forest. Защо са син екип излизат нашите? Трябва ли аз да им го настроявам някъде? С зелен екип и син екип. Те толкова трудно се различават нашите. Айде! 1-0 за Nottingham. Йереми Пино, втория му гол за нашия отбор. Филип Цингернагел е получил контузия. Възможност 2-0! Луис Грабан отново! Мартин Минчев влиза на мястото на Луис Грабан. Бренан Джонсън на мястото на Алекс Майтън. Интересно ли е така, като играем и симулации последните минути? Защото ако ги играме всичките матчове, приятели, аз ще умра. Ще си изтоща. И затова някои от мачовете ги наблюдаваме. По принцип можем да пуснем и бърза симулация. Но пък се страхувам да не направим някаква грешка сега. Греда. Но не, няма греда, има засада. Мартин Минчев влезе. Меми си играе с него, затова влизам последните минути, за да го изпробвам. Ето го Марто Минчев! Гол! Дебютен гол на Мартин Минчев в 80-та минута на срещата. Браво, Марто! Ето това е 80-та минута. Ето тази атака още веднъж. Страхотното подаване там. Добрата игра на Мартин Минчев и неговия завършек. 3-0 за Nottingham Forest срещу Бирмингам. И отново победа. Победа и пак победа. Ние пеем само за победа. Бързо хаштаг коментарите. Победа и пак победа. Ние пеем само за победа. Минута за реклама отново. Дайте да победим YouTube. Харесайте видеото. Споделете го с приятели. Абонирайте се и го коментирайте. Без значение с какво. Просто да има един коментар. Ако искате ме напсувайте. Важното е да има коментари. Хайде да ги смачкаме тия от YouTube. Нека видиме класирането. На първо място 8 победи, 3 равенства, нито една загуба, най-доброто нападение, най-добрата защита.
Това е нашия отбор, но сме със същите точки като втория. Играваме срещу последния. Срещу Шефилд Юнайтед. Ще е трудно обаче. И Уест Бромич, и Ковентри ни дишат във врата, така че нищо не е още ясно. Нотингам Форест и Блекпул. Първия срещу последния. Червени и червени. Как ще влизам да помагам, ако нещо се случи? Защо играта е толкова проста? И когато ние сме с син екип и съперника е с син екип, когато съперника е червени, ние сме червени. Защо са тези настройки? Но за щастие към момента нямаме защо да влизаме, защото Филип Цингернагел отбеляза и резултатът е 1 на 0 за нашите. Филип Цингернагел се завръща след контузия. Добре беше, че имаше една дълга пауза за националите, тъй като Филип Цингернагел се върна. Поздрав от всякога, за да бележи отново най-добрия ни играч заедно с Луис Грабан и Алекс Майтън, разбира се. Имаме класа в нашия отбор. На вратата също имаме класа, Тиаго Джало също е класа, така че имаме футболисти да влезнем в Висшата лига, пък там какво ще направим, вече не знам, дано да успеем да направим нещо, трябва да подсилиме отбора все пак и още, за да знаем, че всичко ни е сигурно, но няма нищо сигурно, ще бъде трудно. И 2 на 0, Филип Цингернагел отново! Възможност пред съперника 2 на 1. 2 на 1 за съжаление. Трябваше да стане 3 на 0 да съм спокоен. Ето статистиката, нямаме удари, 2 удара, 2 гола. Рейтингът на Филип Цингернагел отново е най-добрия. И Пино ще отстъпи своето място на Бренан Джонсън. Филип Цингернагел ще остане до края. Не знам други смени дали да направя. Но не можем да го изиграем този матч, приятели. Без значение какво ще се случи, просто не ги различавам. Така че дори да загубиме, което не искам да се случва, не можем да помогнем с нищо, освен на пейката да правим промените. Ще го спечелим този матч, ще го спечелим този матч. Една минута остава. И победа за нашите с двата гола на Филип Цингернагел. 2 на 1, първия срещу последния, но успяхме да вземем матча. Шефилд Юнайтед обаче отново побеждава. Там ще е трудно. Тази битка с Шефилд. Следващия ни матч е срещу Бристол Сити. Бристол са на 9-то място. Ето го нашия отбор. 9 победи и 3 равенства. Луис Грабан следят камерите. Нашият невероятен капитан, който ще ни вкара във Висшата лига, вероятно, ако продължаваме така. Добър вечер, приятели! Добре дошли за дербито между Бристол Сити и Нотингам Форест. Съставът на Бристол Сити. Олери да Силва, Аткинсън, Калас, Таниер, Бел, Бакинсън, Кинг, Скот, Мартин и Уелс. Ето ги нашите момчета. На вратата Брис Самба. Пред тях играе Макс Лоу, Джао, Уорел, Спенс, Йейтс, Охеда, Йереми Пино, Алекс Майтън, Филип Цингернагел и на върха на атаката най-добрия Луис Грабан. Възможност за Бристол Сити! Затворихме ги в първия момент, обаче после стана 1 на 0 в 18-та минута. В следващия момент не успяхме да реагираме. В началото противодействахме. Номер 10 отбелязва гол. Това е Кинг. Филип Цингернагел. Подаване към Грабан. Хайде Грабан! Затворен беше, нямаше как. О, откраднахме тази топка по най-добрия начин. Луис Грабан. Той е човека, който трябва да изравни спасяване. Удар! Над вратата за щастие. Хайде де, по-добра намеса в защита очаквам. Алекс Майтън. Луис Грабан. Алекс Майтън. Възможност пред Алекс Майтън. Набери повече скорост и подай. Подай! Удар 1 на 1. Филип Цингернагел изравнява резултата. Браво на Алекс Майтън за добрия пробив. Много важен момент. Точно в края на първото полувреме. Ето още веднъж това попадение. Филип Цингернагел отбеляза. Не знам как се завъртя по този начин, но важното е, че топката е в мрежата на съперника. Труден матч до тук за нас. Много труден. Атака на Бристол. Добра намеса там на нашият
играч в центъра. Йереми Пино пък е това, който подава към Грабан. Грабан със страхотни действия. Грабан тук трябва да отбележи 2 на 1. 2 на 1 в 50-та минута на срещата. Пълен обрат. Страхотна кариера. Напишете по един коментар за тази кариера. Но Луис Грабан отново е лидера на нашия отбор. Ето го това подаване там на Йереми Пино. Страхотна игра от страна на Луис Грабан. Надигра тотално защитника на съперника и 2 на 1. Възможност пред Бристол Сити. Хайде в защита се намесете, бе, момчета. 2 на 2. Възможност пред Бристол Сити. Браво на вратаря. Щеше да бъде прехвърлен, но се справи по най-блестящия начин. Филип Цингернагел. Йереми Пино. Филип Цингернагел отново. Можем ли да организираме нещо? Не. Много добра игра на Бристол Сити. Възможност там? Не. И какъв удар там? Какъв гол? 3 на 2 за отбора на Бристол. Дали това няма да бъде първата ни загуба в лигата? Ето още веднъж. Какво се случи там? Каква грешка? И удар от въздуха. Вратарът също не реагира добре. Колективна грешка от страна на нашата защита и нашите нападатели. Нека видим дебюта на нашия млад играч Дженкинс, който от академията. С много потенциал е това момче. Нека в крайна сметка видим. Подаване към Марто Минчев. Малък ъгъл. Възможност отново за Бристо. Все пак има засада. Нямаме почти никакво време, за да се върнем и да изравним. Страхотно подаване там. Райан Йейтс. Райан Йейтс с възможност. Нотингам Форест възкръсва. 92-а минута на срещата, изравняваме резултата 3 на 3. Няма да загубим отново. Страхотен гол на Райан Йейтс, асистенция на Дженкинс, новият играч в нашия отбор, който от нашата школа. Ето още веднъж това добро отиграване. Райан Йейтс там съдържа малко повече топката, но с безупречен стил, безупречен удар, успя да отбележи и резултата е изравнен. Непобедимите, определено нашия отбор е непобедимите, тъй като не се предаваме до самия край на срещата, а сега дори можеше да имаме възможност и да отбележим още един гол, но няма как, няма време. Браво на нашите момчета, браво на нашите момчета, не загубиха отново, но матчът беше тежък. Трябва да признаем това. Срещу 9-я Бристол Сити матчът беше много тежък. А защо ми пада рейтинга отгоре, приятели, на 77, вместо да го дигаме, при положение, че играме толкова добре, нашия рейтинг постоянно пада. Взехме играч от школата, тренираме момчета, какво повече искат от нас, нямаме загуба дори и нещо, ръководството не е доволно. Какво да направя още? Оферта пред Лайл Тейлър, колко са тези оферти и колко от тях приех, но този играч не отива никъде, винаги си остава тука. Wild Taylor трябва да бъде продаден. Поредната оферта, която приемам, дано най-накрая да отида някъде. Приятели, това беше от мене. Епизода ще бъде разделен на няколко други епизода, тъй като ще стане много дълъг. Поиграх много мачове, ще видите всичко. Цъкайте коментари, цъкайте лайкове. Хайде, тази кариера има нужда от вашата подкрепа, защото каналът не върви, но според мен е много готина и много интересна. Хайде, приятели, до нови срещи, мерси! Накрая, но не на последно място, да благодаря на моите трима членове, Ники Георгиев, Степсиус и Борис Федев. Продължаваме напред, момчета! Ще цъкаме много, ще има яки епизоди. Само дайте коментар, абонирайте се и коментирате. Благодаря и на всеки един от вас, който гледа тези клипове и коментира. Много е важно наистина. Хайде, пичове, това беше от мен.